полагаме сериозни усилия с министъра на здравеопазването да създадем и да отворим много повече възможности да се взимат кръвни проби, които ще важат за всички шофьори, няма да важат само за служителите на МВР, и това изключително много ще облегчи процеса. Но да се говори, че тестовете са неточни, не са неточни, те отчитат съответните вещества, а причината да се намират в организма се установява посредством кръвна проба. Както за всички други шофьори, така и за служителите на МВР, които ще се качат на автомобилите си. Нормално е този, който проверява, да бъде пример за този, който бива проверяван. Така може ли да кажем приблизително какъв е броя на тестваните служители на МВР? Ами всеки ден се тестват. Всеки ден се тестват служители. А пак казвам, не става въпрос за грешки, става въпрос за индикация на вещества. Причината да се намират в организма се установява посредством кръвни проби. Навсякъде, където е повдигнат спор, се минава по процедурата, по която минава всеки гражданин. Така че мисля, че даже е полезно за служителите да видят тази процедура и да се запознаят с начина, по който самите те трябва да процедират на пътя. Какво значи, говорили сте с Министерството на здравеопазването? Ще има промяна в регламента и начина на взимане на тези проби? Ще се постараем да създадем много повече пунктове в страната, във всеки областен град, където да се взимат и обработват тези проби, това да увеличи скоростта на тяхната обработка, защото сега тя е забавена, това създава редица проблеми, но създава повече проблеми на гражданите, отколкото на нашите служители. Ще направим необходимото тези проблеми да отпаднат и много бързо да излизат резултатите от кръвните проби. По колко пъти и седмично ще бъдат тествани служителите на МВР? Постоянно, по различни графици, на различни места, пробите ще бъдат изненадващи, за да имат ефект. Днес има и акция на ГДБОП и ДАНС, свързана с нелегалната миграция. Малко повече информация. Днес има много акции. Това е една от акциите. Знаете, преди време обявихме това като приоритет. Продължаваме да го правим. Една голяма група, 10 човека са арестувани, а продължават действията. Работи се от много време по тази група. Удовлетворен съм, че стигна до тези резултати. Смятаме, че сме стигнали до организаторите на солиден канал за нелегални мигранти и смятам, че това е пътя да се разбие нелегалната миграция. Благодаря. За какво става дума в този канал, само да кажете? Не за нелегална миграция. Осъществява се трансфера през България. Значи това нещо започва от Турция, преминава през България, продължава до крайната дестинация, която обикновено държава членка на Европейския съюз. А впрочем, мога да използвам възможността да кажа, че нашите действия очевидно дават резултат, защото на съвета в Люксембург, на който участвах миналия петък, България не беше посочена като проблемна държава. Мисля, че за пръв път от много време насам, като такива бяха посочени редица други страни, включително Италия, но не и България, така че мисля, че усилията ни дават резултат.